Получавали ли сте сигнали в район Младост от граждани относно вероизповедание свидетели на Йехова в България? Разбира се, че сме получавали много сигнали при това. Направих справка в нашия архив и видях, че когато се е процедирал първия ПУП, са постъпили страшно много жалби от граждани на квартала. Ние също сме получавали, когато аз съм кмет, много жалби. Ходили сме на място да проверяваме тази така наречена църква, която казват те, че се казва. В Победа се намира, на улица Тодор Радев Пенев. Неколкократно сме се опитвали да проверим какво се извършва в тази сграда, но явно има фейс контрол и никой не отваря на хора, които не познава. Разбирам ги гражданите, защото за това вероизповедание се носят доста лоши неща в пространството. За това, че трябва да даряваш имоти, за измами с възрастни хора и самотни и депресирани, за сексуални посегателства. Те са против кръвопреливането и против други медицински методи, които биха спасили човешки живот. Така че напълно ги разбирам хората. Все пак те искат да построят храм в един жилищен квартал.